Добро утро, мили мои приятели! Приготвяме се да раздаваме кутии с ядене. Не, това лигавим се сега. Ще раздаваме храна на възрастните хора заради празника Великден! Ами, ние тръгваме. Чао, Нуше! Миме, ти какво ще кажеш за влога ни? Отиваме първо при първата жена. Здравейте! Ами, отиваме сега при баба Дора. Ето сега малко Софи може да ни разкаже за нея. Така, предния път, когато идвахме, така най-се разчувствахме, но... стига сега не мисля. И там втори, трети седи и чака и по едно време. И отзад заеба скок отпред на магазина. Гледаме го пана заеката. Зайо! На опашката! Ало? Айде пак скок. Зайо казах, че ти на опашката. Весели празници. Трети път отива заека и чао. го хвана и заека каза. Ако още един път ме изхвалите много, има да чакате да отворим магазина. Баба Дора ни подари по една книжка за българските празници и обичаи. Софи? Ето така, имаме си и послание. Честит Великден, 2024 година, с много обич, баба Дора, село Радичина. Книжките ще останат винаги с нас, както и спомените. И това е.